Здравейте машини, добре дошли в канала, не сме се виждали от хиляди години. Днес за първи път от 6 месеца ще захвана въдица общо взето. Съм ходил на риболов много време. Като целта на днешния риболов първо ще е да тествам новата си BFS Travel Stream въдица. Избрал съм един модел на Цориноя, моделът се казва Intruder, стримова въдица, кастинг въдица, както споменах, BFS с нов мултипликатор на Цориноя. Въдицата от 5 части, това на което съм се спрял аз е дължина 1,80, моят приятел Марто пък си купи същата, само че с дължина 1,60. 1,68? 1,68 ли беше? Сега ще го видим. Да, нещо такова, или 1,68 или 1,60. Като Мартин за първи път ще мята с кастинг така ми ще се уча общо взето. Целта ми е да му покажа горе-долу какво, що и да свиква. Днеска ще те уча как се правят бради. Ще му бъде тегаво, защото да започнеш с BFS такъм, нали, кастинг такъм ще бъде трудно за него според мен, но така си избрал сега какво да правим. Също така ще тествам едни нови въртележки, които може би ще се, ако са добри, ако развъртат добре, ако са окей, най-вероятно скоро се появят на сайта на Superbites. Ще бъдат бюджетни, това е идеята, нали, да пуснем някакви доста ефтини неща, които да са ви, нали, така по-тънки на пари, пък да ви вършат работа. Днес ще ги тествам. И така, ще се включим от Панчарево, тук сме от Цариградско като в мощта. Ще се пуснем от Панчарево надолу по реката да видим, ще имаме ли сука, Марто ще оплита ли, какво ще се случва и общо взето ще ви покажа новата ми въдица. Марто, докато се облича гащеризона, аз там бързичко ще ви покажа кълъвчето от Велур на 5-делната ми кастинг въдица от 5 части. Бях изгледал едно интервю на не интервю, а ревю, извиняйте, на западни влогари, които бяха закупили въдицата, като казват, че въобще не се усеща като, разбира се, многоделна въдица. Всичко по въдичката е Fuji. Макародържач, водачи. Типично за цоринойските въдици, 90% от въдиците са така. Има си книжчица. Това е долната част. Общо взето. Чорапи не се седи от тук с тия бутушки. Не искам да... Няма и да газа много. Тук там е само където се налага. Нали се сещаш? Теста на въдицата е 1,8. Дължина 1,80. Моите тяле е 1,8. Отзад си пише... Не, твоята е 1,7. Така ли? Да, тя е по-къса твоята. Ще ви покажа и... това падна естествено, ще падне как. И мултипликатора, новият Dark Wolf 50 в размер 50 Pro се води, новия модел. За сега имат само BFS мултипликатор, в другите размери го спряха производството, не знам защо, въпреки че бяха супер мултипликатори, аз имам два такива. И така, сега ще видите. Въдицата, т.е. бланката се води бърза, но е доста жива. Не си представите някакъв кокъл. Мисля, че е точно по мой вкус въдичката. Я да вия? Какво да виж? Не е въдицата. Какво искаш да виж?
Сглобяване. Тук това няма значение, от- защото е навсякъде. Да, май така трябва да надписат и отгоре. Да бе, да. Е, така. Просто няма значение в каква посока, защото то първо Ето го и мултипликатора. На Марто въдицата вече е сглобена. Да, не се вижда нищо. Айде, Развиваме си. айде, че Марто дава зор да направи първата брада за годината. Марто те първа трябва да навива влакна, така че може да се успокои Нали ти малко. каза, че трябва да навиваш влакнова, бе? Не, аз трябва да връзвам, не да навивам. Защото Аз съм навил влакно отдавна. Добре, Стамън, сега ще видим твоите свръзка, ще ми вържиш едно флора час, трябва да преговарям. Сега и трябва да го връзвам. Не, моя възел, 6 нагоре, 6 надолу. Идваме другата седмица. Забравих да ви кажа на Марто, понеже е по-късичка въдицата, тя е medium fast. Тоест moderate, извинявайте. Докато моята е по-бърза бланката, но виждате, че въдицата е доста жива. Неговата е една идея по-мека. Сега ще слезаме долу, ще вържим и ще почне да го учи малко да мята, защото той не е имал вземане даване с мултипликатори. ЛП с BFS. Ай! Река Меконг! Тук долу не мога да фърнеш в широко. Ще те отнесе. Река Меконг. Върицата направо. Нищо. Дошли сме с друга цел. По течението ще си фърна. Виж, даже по-готино оголено вратле, може да си ходиме. Обикновено там е хръсталат, явно е заляла Да. ръката тез. Не, според мен е чистено. Люци, гледай как е разширено е залято всичко. Чистено е, това бяха храсти там. За мен е това отнесе. Не е отнесено, чистено. Как че отнесе сумат и хръсталак, да. Марто не е от най-умните ми приятели. Може да се прави. Виж е тук. Тук. Да, ще го оправим, да. На Марто му слагаме H4 солиноя, 4 нишко, много хубаво окно, четвърка по японската номерация. Ползвам го за басове по принцип в 0.6 размер. Без проблеми се справя с килограми и половина риби, примерно, може би повече ще издържи. Да, но защото след малко ми удари единичката тук и Да. да не бедствам. Изпращаме на единица. Да, сега ще фане Марто 6 кг пастърва. Да, прекарвай през водачите. Знаеме си късмета, братле. Прекарвай през водачите. Горе-надолу. Направо през всичките да мине е най-добре. Отпусни ми малко чук. Да. Ще ме излагаш. Пускай си да си ловиш, Сега, снимайте, Марто- ело на ръката да ме учиш. Чакай само ти покажа как работят спирачките. Това нещо е спирачка, това нещо е спирачка. Тук ще го нагласа на 4 примерно. Колко е максимума на там иначе? 5. Аз ще го нагласа на 4 Аванс първоначално. кое е? Аванс е това. Демек, ако ми забие риба, Сега ще го разхлабя аванса, назад се разхлабва, напред отхлабвам. не, напред се затяга, назад се Отпускам. отхлабва. Така, Така, отпускам, ако мисля, ми че- хвана риба да не е докато свикна на сеща се на отпускането да не скъса, не за друго. Така, мисля, че ти е Добре. добре. Така, Пък вече сега, идеята, така да трябва да направиш, това също е, нали ти казвам, тук се развива и навива и развива. И? Така завиваш, така развиваш. Идеята е, когато падне, виждаш ли, сега не върти назад. да. Ако е много разхлабена, т.е. ако примамката ти е по-тежка и си разхлабил много въртле, виж какво прави. Да. Като падне, пак ще го разхлабя. Като падне и прави, Добре. и прави Въртичка лека, да. отзаде. Идеята е да... Оп, виждаш ли? Да. Трябва значи още да стегнем. Сега оправям ти брадата, стягам още въртла. И това се наглася според теглото на... Например, Да, сега е добре. още малко даже може, една идейка, нали? Една За идея. аматьори, за Да. да не... Еми не, вече то идеята е да направиш една, виж сега колко по-бавно върви. като цопне, трябва ли да натискам нещо? сега? Не, Само си да, цопна значи сила. така освобождаваш и веднага трябва да го хванеш. При Хвърлям. замятането пускаш палеца, разбираш ли? И? Ето е така примерно. И с дръжката Оп, и с
Ама задържам ли тук накрая? Не, можеш да си го спираш, ако не искаш да ти отиде в храстите, защото ти я видиш как лети. Ако не искаш да отиде, спираш с палеца, братле, тя цопва, разбираш ли? Да, да. С дръжката завърташ леко напред и тя ще... Също пак спира, да. И тя ще траква, не, така ти заключва механизма. Да. Това е, баца. Мисълта ми е, че да, добре. Идеята е, когато мяташ, да са плавни, не е рязко като с спининга, братле, по-плавни. Штрак, примерно така, отгоре, зад рамо, по-лекичко, по-плавно. Това е вече като свикна, нали, на контрола на макарата. Според мен там е най-добре да попробваш. На широко просто да ти е сесе. Сега фактически, за да хвърля, трябва това да го натисна. Точно така, да. Натискам и държа с палец. Да, и като метнеш, тя като цопне, завърташ това. Въртам се Да. да заключа, нали? Добре, развъртат блеснител. Добре, развъртат тия блесни. Доволен съм. Фини? Риба ли? Браво, бе, Марто. С новата въйца, как е? Снимам. Браво. Значи, виж, иска си цвят, братан. Видели? Въдицата е брутална. Май бате 160 какво прави? Бате с хендмейда си е просто е брутално. Сложи някакво воблече хендмейд зелено, помежду другото. Аз минах тук преди това с... Кепваш ли или? Ами, пара. Чакаш да ми скъса от злоба, че аз съм Не бе, просто я докарай. Балканка. Чук ми, аре се, са си въйцата, аз моето още не съм. Калитар! Ти се откачи. Добре, бе. Моят телефон или? Ти имаш ли телефон? Да, мой дядо. Моя викаш по-хубав. Видиш ли? Искаш да го пропуснеш този участък. Казах ти, няма, те са излезнали сега тук. Чакай. Диагоналка, вертикалка, какво искаш? Както искаш. Че? Оп. Там ти хвати калитар. Оп, към мене гледай, бе. Топан. Айде, пускай. Оп, рибката. Айде се втосава дичето. То няма такъв късметлия. Това е Мартин бар. Аз си знам, че си Не, той е май. Сутринта ти казах, ще хвана риба. Извинявайте. Отиваме днеска няма да хвана. Закачи ми кеп. Не фащай. Мартин е това, калитар. Фаща въдица. Не, той е професионалист. Еми, нормално. Не, тихо да. Тук навътре във водата въглери и просто тръгнах да навием. Още не съм направил първото навиване, тя сама се реши. Ага. Как успя и на новата въдичка? Само да покажем и въглера. Да, някакво хендмейдче. Ще му смениме купите. Зеленичко, жълтичко. На калица. Браво, ме е страх, бата, да ми клъвне втора. Е така и докато навия и тя се беше фанала. Да, бе, тя ударила просто го е видяла, пред нея се цупнал. Аз виж, че метах и аз, само че аз е в този участък е тук. Той май бати играта, значи не мога да дръпне нищо. Каквото ще да е. Как ти пожелаеш. Ама ти искаш да го пропуснеш този участък. Аз ти казах, седи, те са излезнали са тук. Тук да минем там на завоя да се спуснем. Те са се излезнали, братла. Зафърва се едно красиво капо. Но видяхте ли? Загубих му въдица на Мартин. Вдих му влакното. Вързах му флуорокарбон. Показах му как да мята. И той, даже на мястото, на което бяхме, той искаше да го смениме. Аз му казах да седим и да настоява. И той хвана риба, също не съм. Това е. Калитарка, ако и ви имате такъв приятел, споделете в коментарите. Имате ли такива приятели, които им вързвате, закачате им при малко всичко правите. И те накрая хващат авиане. Продължаваме надолу. Отивам да спасявам на Марто воблера.
Но реката е брутално бърза. Не знам дали ще мога да мина. Вързвах му. Фора му дадах. Сега трябва му вкача. Изморих се. Водата е много бърза. Още малко му става. Или не чак толкова. Е, там е затишето. И там трябва да стигна. Нали ще успея. Закопал съм си краката във водата, в камерите. Уоу! Лека почивчица. Лека почивчица. Ръката направо ме помита. О, тръгнах. Шит, вършим се. О, повлече. Нема стане лата. Направо ме повлече. О, направо ме взема въртне. Е, тук ми струва малко по-бавно. Пробвай, защото насам... Не. Не е по-бавно. Аз идеята ми е да стана. Е, тук на ръба да застана. Втори опит. Много е бърза, брат. Много е бърза. Е, това е смарт лининг и с нея ще се бедства. Не, тя ме дърпа вече. Ти отсяснем си вече. Прешлето много добре. Живичко доста. Имах едно капучино аз днеска. Това ще е за днешния риболов. Както виждате, тук е доста тегъл. Но съвсем скоро се завършва в канала и ще можете така да ме виждате по-чистичко. Напишете в коментар какви риби ви се ловят повече. Тоест, искате да гледате в канала. Защото аз си го приемам все едно ниво на риба, защото сме си взе заедно. Пишете какви риби ще ви е приятно да гледате. Знаете, че мене любимата риба ми е баса. Миналата година го пропуснах малко, но тази година мисля се завърна към него. Така че ще очаквам вашите коментари. Чао за сега. Ще се видим скоро.